Здравейте! Днес имаме специална мисия – да създадем един прост, лесен за следване план за всеки, който иска да започне силовите тренировки след 50. Забравяме сложните теории, тук ще говорим само за ясни практически стъпки. И така, ето го и нашият инструктаж. Първо ще разберем защо е толкова важно да се действа. След това ще минем през основните принципи на силата. Ще видим как да зареждаме тялото си с правилната храна, какви инструменти да ползваме, ще има и конкретен тренировъчен план за старт и накрая как да приемем тази мисия. И нека сме напълно наясно от самото начало. Тук не говорим за някаква битка с времето. Не. Това е по-скоро критична мисия, която всеки от нас може да предприеме, за да запази контрола над здравето и жизнеността си. А това е една аналогия, която просто перфектно описва ситуацията. Представете си, че се спускате по наклон. Ако не натиснете спирачките, ускорението просто става неконтролируемо. Точно това е нашата задача тук – да се научим как да натискаме тези спирачки. А сега нека погледнем и цифрите, макар и да не са от най-приятните. Говорим за загуба на мускулна маса между 3 и 5% на всяко десетилетие след 30-те. Този процес, наречен саркопения, е като тих враг. Той работи бавно, но сигурно. И знаете ли кое е най-ефективното оръжие срещу него? Точно така – силовите тренировки. И тук идва наистина добрата новина. Може би най-важната част от цялата ни мисия. Никога, ама никога не е твърде късно. Забравете онова старо схващане, че мускулите просто изчезват и това е. Не е вярно. Науката е категорична. Тялото ни има невероятната способност да се адаптира на всяка възраст. Просто трябва да му дадем причина. Ние изискваме, то възстановява. Толкова е просто. Добре, сега като сме наясни с залога и възможността, е време да поговорим за правилата на играта. Има два фундаментални принципа, които са, така да се каже, ключът към всеки реален напредък. Първият и може би най-важен е прогресивното претоварване. Звучи сложно, но всъщност е съвсем логично. За да станат по-силни, мускулите трябва да бъдат предизвиквани. Трябва им стимул, който е малко по-голям от това, с което са свикнали. Ако не го получат, те си казват, добре, няма нужда да се променям и просто остават на същото ниво. И как става това на практика? Ами има няколко начина. Може да се опитате да направите още 1-2 повторения със същата тежест. Или пък да добавите съвсем малко тежест, дори и да е само половин килограм. Третият начин е просто да забавите темпото на изпълнение. Всеки един от тези методи изпраща ясен сигнал към тялото. Хей, трябва да станеш малко по-силен. И това ни води директно към втория принцип – времето под напрежение. Тук не броим просто повторения, а мислим за качеството. Идеята е не просто да вдигнем тежестта, а да контролираме движението през цялото време. Колко дълго мускулът е активен и работи, ето това е важното. Има една много хубава мисъл по темата. Бързите повторения хранят егото, но бавните и контролирани повторения изграждат мускулите. Наистина е така. Мускулите не разбират от числа, те разбират от напрежение. Нека това е водещият ни принцип – контрол, а не скорост. Добре, поговорихме за стимула. Сега е време за горивото. Защото тренировката сама по себе си е процес на разграждане. Храната е това, което изгражда мускулите отново, но този път малко по-силни. Ето една примерна схема за това как може да изглежда дневното гориво. Виждаме, че протеинът е на първо място, около 40%. Това са буквално строителните материали за мускулите. После идват въглехидратите, около 35%. Те ни дават енергията, за да можем изобщо да тренираме. И накрая мазнините, около 25%, които са от съществено значение за хормоните и цялостното здраве. Но не е важно само какво ядем, а и кога. Помислете за това тактически. Около час преди тренировка ни трябва нещо леко с бърза енергия, като скир с малко банан. Идеята е да имаме гориво, но без да натоварваме стомаха. А след тренировка, тогава тялото е като гъба. В рамките на час и половина то е готово да поеме протеини и въглехидрати, за да започне веднага процеса на възстановяване. Пилешко с ориз, например, е класика. Следващата ни тема са инструментите или по-точно хранителните добавки. И тук искам да сме много ясни.
Това не са магически хапчета. Това са просто инструменти. Те ни помагат да си набавим някои неща по-лесно и да подпомогнем възстановяването, особено когато само с храна е трудно. И кои са най-важните в нашия случай? Ами, на първо място суроватъчния протеин – изолат. Просто удобен начин да си набавим протеин. След това креатин, може би най-следваната добавка, която доказано помага за силата. Колагенът е важен за ставите и сухожилията. И разбира се, витамин D3 с магнези и омега-3, които са ключови за костите, мускулната функция и контрола на възпалителните процеси. И така, стигнахме до ядрото на нашата мисия. Време е за действие. Ето го и първият тренировъчен план, абсолютно практичен и създаден специално за хора, които тепърва започват. Преди да видим самата тренировка, нека погледнем движенията. Те са съвсем базови и всъщност ги правим всеки ден. Клек – това е просто сядане и ставане, навеждане, като да вдигнеш нещо от земята, бутане, дърпане, носене, като пазарските чанти. Идеята е да направим точно тези ежедневни движения по-лесни и по-безопасни, като ги заздравим. И ето го и самия план. 3 дни в седмицата, примерно понеделник, сряда и петък, виждате упражненията. Клекове със собствено тегло, гребане с дъмбели за гърба, лицеви опори на наклон, колкото е възможно, планк за ядрото и носене на тежест в една ръка. Запомнете, в началото фокуса е изцяло върху правилната форма, не върху тежестта. Учим тялото на движенията. И ето, с този план вече имаме всичко необходимо. Картата е пред нас. Вече не сме в ролята на пасивен наблюдател, а на активен участник в собственото ни здраве и бъдеще. Както е казал Марк Твен, тайната на успеха е просто да започнеш. Толкова е просто, а същевременно и толкова трудно понякога. Но най-трудната стъпка наистина е само първата. След нея, инерцията поема нещата в свои ръце. И така стигнахме до финала. Ключовия момент е точно сега. Планът е тук, знавието е на лице, инструментите са ясни. Въпросът вече не е как да започна, а кога. Мисията е приета. Какъв ще бъде първият ход?